Добре дошли отново в Монополи. Играта, която разваля връзки, разваля семейства и най-вече кара гаджето ви да ви се кара, че тя не може да играе. По-скоро ти да ми се караш. Последния път аз печелих. Нека оттам да започнем. Което не се зачита. Защо? Защото ви играхте в партия с майка ми. Това няма никакво значение в вас. Не, има значение. Аз съм си победителя. Не, не си победителя и днес ще тестваме. Типлата ще докажа, че наистина заслужавам тази типлата победител. Защото победителя съм. И това ти е стратегията? Еми аз и да ти я споделя, не можеш да я използваш. Както и да. Нека да започнем. Нямам търпение, много ми се играе. Не съм играла отдавна, ама наистина отдавна не съм играла. Не, не сме играли на PlayStation заедно от много време. Даже май от последното видео. Да. Добре, аз съм с колата. Ти с какво си? Аз ще съм шапката. Или котката? Шапката. 7. Успех. Човек, забравила съм. Откъде си такова? Фикса. Смята си, забравила съм това. 7. 8. 8. Давай. И в крайна сметка, ти си плеер 2, аз съм Зарко Раев. А защо си го кръстил така? Защото може да ти кръсти. 7, какво е това? Бам, тук прочетиш, от без да исках натисна хикса. Take a trip to King's Cross Station. If you pass go, collect Vesta. Ами ще отидеш на някоя станция. Че да видим къде. Ти даже съм върна. Няма значение, имам ли 200 имани? Да. Така, гарчка. Ти даже... Да, сега ли схвана? Ти даже мина цялото поле и взе 200. Така, слагаме аукшън. Забравила съм точно как се случваше това. Но, ето. И защо надаваш вместо мене, бе? Защото сме с един джойстик. Да. Забравих. Ти си. Не си хваща. 10. То беше. Чакай. Ма докато това за фритър ще отнеме малко време. Хайде, не. Заповедай. За какво ми го даде? Именно ли искаш ли? Кой е ли? Да мога сега на нищо да не... затвора да... нищо да не купиш. Максимум! Айде, 10. 6. 7. Губи бе днеска нещо... Математиката ни е много добра. Въпрос! Your building loan matures, collect 150. Не знам какво е building mature, but... но, да. Аз между другото... Едвам виждам там. Те ми много премеса. Не, аз ще вляза в телевизора. Аз ще вземаш чула. Какво е това? Ток. Купуваш ли? Добре. 100. За 100 ще ме дадеш. Добре. 110 за това! Ами, искаш 100, аз цъкнах 100. Бебе, стига, ето. Наистина се живам. Хайде. Ще ми дадеш ли 10? Бебе! Ще ми дадеш ли 10? Тия 10 не са от мен, аз още не знаеш, че започва 10. Започва се винаги от 10! Ами забравила съм! Ма как лъжеш? Ето. Айде, играй. Ще ми дадеш ли 10? Бебе, играта е игра. Ако не натискам още 20, излизам. Или в момента излизам. И ти се набутваш 110. Няма да ти давам 10. Добре, с тебе. Не искам, взимай го, съгласи.
За теб. Моля. Като сме с един джойстик, не можеш да мамиш. Следващия път ще вземем два джойстика. Искам да ми спреш енда. Да ти спре енда? Да. Ма ти very English pretty well, а? Ма ти, ние като сме с един джойстик, аз мога да си играем с тебе. Това е като Джон Сноу. Оф, тя не е гала. Не знам какво е това. Оп, станци, кърна. Купувам с О. Аз пък купувам с Г. Това е шик. Това е шик. Три! А! Thank you. Thank you. Mission finished. You owe me money. Level 3. Мале. Кой е това? До сега не сме го виждали. Значи представете се, защото сме левел 3, значи наистина не сме играли на мода PlayStation. Аз не знаех, че има някакви левели. Човек, ние наистина трябва да отидем на някакво, някакъв турнамент. Едж. Кой е това? Червено! Ох, дали да купим? Червено. А, въпрос. Имаш късмет пост. Така. О, не виждам го там. Advanced to the nearest railway. Трябва да отидеш до най-близката гара. Което означава, че ще имаш втора гара. Купуваш ли? Излизам. Дес. Единица. До кога? До кога докажеш? Бай, искаш ли или не? Ти искаш ли или не? Може и да искам, може и да не искам. Добре, давай, фойрайте тогава. Като сме с два джойстика. Да. А сега мога да внимавам. Никой не може да ме метне. Браво. Какво взе 17 лева отстъпка? Ево. 17. Кой ти ги дава? Сложно аз. А жълтото помниш ли, че много харесваш? Ще го купя за себе си. Честито. И на теб. Благодаря. Защото си поканена да минеш. Покрай жълти. Къде фъркна този азар, бе? Бърза. 7. О, зелено. Ти пари имаш ли за зелено, бе? Пари имам, Бог. Това Стига. И на теб? Благодаря. Това аз купих. 7. Какво е това? Гара? Не знам. Наистина съм забравила. To Pau Mall. Pau? Yes! Какво означава това? Ами, явно така се нарича розово. Купувам! Просто изваждаш късмет. 8.
Гол. Да. Поне си получих парите. Малко получи май после. 11. Кой е това? Но виж колко е готино, за какви луна паркове. Въобще ти гледаш ли отстрани, какво се случва? Ама ти можеш сам да си направиш такова. Наистина? Да. Адвенсто Мейфер! Какво беше това? Това не беше на синьото. Ти имаш ли толкова пари? Имам пари! Мале! Имаш ли парички? Аз не мога да върша. Аз не мога да върша. О, писна ми с тия гари! Много тъп. Моля, писна тия комини. А как мога да си направя какво да бъде? Трябва да си платиш допълнително. 20 лева. Тоест играта мисля, че общо ще излезе 50 лева. Но 20 лева ще си че... Кафевите! Те ще ме спасат. Какво е? 20 лева истински. Не си стоя. И си правиш цялото целено. Но за хората, които имат PlayStation, и тази игра е много яка. И бих искал да кажа, че е спонсорно видеото от Monopoly или някой друг такъв. Не е. Просто не е обожавано Monopoly. Айде на златото! It's your birthday, collect 10 ети 10 лева. Благодаря. 10, кой ти ги дава? Аз ги давам. 8. Между другото, много хора ми писаха, че покрай нашите серии много други ютубъри са почнали да играят на Monopoly. Това е мега якото. Оранжево. И много от вас не пращат снимки, мисля, че на Илана бяхте пратили няколко човека, но ми пращат повече за как играете на настолната игра, мега яхтото е. И някой да може да направим нещо заедно, може би ние срещу вас. Пиши, да, заше и я. Да. Какво пише, че мислим? Трябва да отиш до най-близката гара пак. Не ми казвай, че е гара. Гара е, а тя имаш твоята. Човек, писна ми, за какво само гари? Гари, бе. Гари! Аз искам гари. Да, гари. Гари, да ми дума. Три. Кой е това? О, червено! Купува! Мисля, че съм го купил вече. Кирило, Кирило. Не ми е жал, оставаш без пари. Без пари. Без никакви пари. Жалко няма пари. Зелено, купувам го сега. Фу на пай! Без да исках обърка! Дай джойстик. Аз съм? Не, да, ти си. Какъв си бич, бач. Няма да последната ми стинка ще играе. Тя видя, че аз имам само 315. Няма, ще се набуташ. Седна. Благодаря. Така, спестих току-що 5 долара. Как спестих 5 долара? 5. 320. 320 ли? Аз го взех за 315. А то не е 320, защото ако го ипотекираш ще получиш 160. Ами това е минуса да нямаш пари. Нямаш ли парички? Няма така песен.
нито няма проблем, ще окей. You own this property. Вау. Искаш ли аз да го отзвучам? Ай, дай. Говорим ли? Вай. Озвучи ми го това. This property is old. You must pay Zarkorev. 50 M for M. Monopoly Man. Здесь за вас, които не знаят, имам английски канал, който искате може да се абонирате там. Но, да, там не говорим на български, говорим само на английски. И там не се говори така на английски. Не, така се говори, но да. А, идвам ти на гости да ти благодаря. Hello. Благодаря за 50-то. Hello, you own this property. My turn. Айде ме кое ще бие сега. Дали аз съм пред тебе или зад тебе? Виж как те бутна, бе. Това стана кастрофа, бе. Да, да. Идвам на твоето. 4! 4! Не съм го очаквала. Поздравления! Така е. Милионите се правят от малки стълки. Така е. Гордо съм с теб. Мале, ние почти всичко изкупихме. Не, Илана, аз почти всичко изкупих. Виж, моето е като... Като дъга. Флаг. Да, точно. Като дъга. Give the money. Хора, аз нямам пари. Имаш, бе. Давай, ще останеш фарирай. 300. А на кой ги даваш тия? 360. На държавата. Данък. Това е данък... Поне на мен... Не, данък не ще добавиш. Поне на мен да ги беше дал. Ще... Това е синьо. Ще го купиш, не ли не? Ще... Нямаш пари, бе! Имам ли пари? Имам ли пари? Колко ремикса ще направиш с тази песен? Заповядай. Много съм мъжка. Такава съм. Нямам търпение да пия пак. 9! Е, виж, почнахме даже да смятаме правилно. Вас и с вас? Ааа, розово! Ти не го ли притежаваш? Яцко! Мен, те сме трябва да купуваме. Спокойно, няма да ти предлагам още... Радвам се, че много отекчително от сега. Хайде да поговорим за някаква тема, докато изкупуваме всичко, докато не започне същинската част. Като те чуя, така и така, като вземе това глас и тук на тия гласни струни, така като го сложи, става ясно, че нещо отива на... Писна ми с тия гари, бе, човек! Писна ми! Никога през живота ми не съм стъпвала на толкова много гари наведнъж. Извинявай, аз само чувам звука на пари. Има ли парички? На каква тема искаш да говорим? Да, да, по-бързо. Не, за тази шиша, какво пред да говорим? Те хората не виждат шишарки. Имаш шишарки за декорация. Така. Толкова съм се съсредоточена, че не се говори за нищо друго. Дабъл. Let's do this! No way. No way. Колко пък ти ще дадеш? No way. Трик. Защо? Гара след гара. Мала, преспиваш ме. Виж като се прозее човек как заразява. Вие прозяхте ли се? Кво е това, пак ли гара? Да. Плошно. Не бе, бе, това е да пише Waterworks. Каква гара, какви 5 лева? Ти не четеш ме, нали беше Very English? Пак не ми се купува това. Дам 10. Айде, дай ми го вместо мен. 10 да. Ей, да, що не казваш така бе това? Колко даваш? 10. Едно. Едно. Ами е барка.
Сега ми се полага на мен. Мале, обърка с бутоните. Сега ми се полага на мен. Съжалявам. Може ли да не си на кръвото бутонче? Не, аз съм в кръво. Аз съм в момента. Дай едно. Не, натискам кръвото. Натисни хикса! Стига! Добре. Сега натисни кръвото, ако се отказваш. Е, не. Абе, ти ме набута, бе! Хайде, кажи. Какво да натисна? 10. Ох, тя докато намери бутона. Благодаря ти. Моля. Ще обърха цената, която аз казах. Това по принцип наистина си ти търгуваш, те ще да е... Щяха да ме вкарат в затвора. Не, щяха те уволнят, просто да. Тогава нямаш да пиеш ремиксове на искашни парички. Имаш ли парички и даваш ги на всички... 5. Жълто. Жълто. Пейсър, це. Аз нямам. You can't buy this property. Is there another way to get it? Аз ти казах, имаш ли парички? Айде, плащай, пускай. Ти по принцип искаше да събереш жълтите, нали така? Не. Жълтите ти бяха една от целите. Не. Дай ми го. Казвай. Няма. Колко надаваш? 10. Добре. И аз давам 10. Ти колко даваш? 10. И аз давам 10. Ти колко даваш? Имаме да не объркаш бутоните, защото... Колко даваш? Ако объркаш бутоните... Колко даваш? 10. И аз давам 10. Колко даваш? Едно. Ти колко даваш? Не мога да дам повече от едно! Мога да... Едно. До 180 ли ще сме така? Да. Притежавам жълто, за тези, които не са разбрали, на стойност... Колко са върха жълто? 260. И понеже той го искаше твърде много, но остана без парички, защото не слуша мотото имаш ли парички. Аз съм спечелих. Аз обяснявам, да стане ясно, всички да знаят. Пуснете ли са камерите? Да се надявам. Добре, тук е последната. Да, вече почнах да те бия. Къде си на земя? Не биеш, само в пълит. Това е мое. Само в пълит. Йо, тъй като са станали... Значи така ще се виждам. 8. Браво, можем да броим. Драма ми отне малко време да го сметна. Колко? 28. Да не знам, що тази песен ми е главата. Ако съм? Какво ли е там? Ковчеже. А не, това е златото. Е, ковчеже. Злато е. Holiday Fund! Matures! Receive! I love this глаголе! Знам. Аз съм кой да е? Той, който има пари, не му пари. Ей, какво съм? Ти може да само на посещение, ей! Три. Никой не го има! А той има второто! Ти трябваше да го вземеш и щеш да направиш комплект! Но какво? Ти нямаш пари! Айде, давай! Пускай! Чуй, това е много...
Това е просто малумно. Ми явно стратегията ти не е. Въобще няма да питам. Бебе! Не, сега! Сега ще ми върнеш парите, защото не е честно това! Ще ми върнеш парите, човек! Не си честен! Въобще не си честен! Ще ми върна, бе, спокойно, бе! Добре. Сега ще ми върнеш. Да, колко? 60. Е, 60? 60 бях. Не са 60! Пращаш ми 60 ма. Не са 60! 210 плати ти. Трябва да ти върна 58. Айде, смятай малко. Защото няма да мине транзакцията. Deal. Accept. Набутаме с едно. Да, ще ти да си играе, да. Добре, добре. Ама защото не правиш честно, нарочно ме набута така. It's your turn. Веднага. Защото... Защото си знам... Ти права имаш в монополи, бе! Моите права! Ти права имаш, бе! Ами много гадно така! Защото се възползваш от офертата ти. Аз се възползвам от моята оферта. Genius. Ето платих ти. Благодаря. Моля. Пак заповядам. Пак ще заповядам. Да имам повече да заповядам. Аз ще да правя повече пари. Ето отиде в на... 10. Сигурно пак нямам това за мен. А, не е въпрос. Ами то сигурно сега ще е някаква глоба, само с това идея. А, да, ето, тя ми за това. Ще се похапам малко. Тези от вас, които искат да си вземат бисквитки от Jimbi, или каквито и да било продукти, като прямо тази блуза, която може да се случва. Само да кажа, че ще сложа на аукшън и ще го взема за по-малко. Ще го взема за по-малко. Само секунда. Какво? Може да използвате кода F5, за да получите 5% отстъп, когато си поръчате всякакви неща от сайта на JimBeam, като добавки, дрехи и други видове аксесуари. Може ли и на мен? Моля? Не, ако ми дадеш червеното... Ще ти дам бисквита. И ще ти дам 100, ще ти дам половината бисквита. Имаме ли това? На мен пратката от JimBeam ще ми дойде утре. Дай ми дойде така. Дай ми дойде така. Заповядай. Поръчала съм си 3 стека с такива бисквити, така че ще потрая малко. Няма да се дам я. 10. Нищо. Ти кога се освободи от този затвор? Платих си. Ще съжаляваш за това, че отмени тази сделка, само да кажа. Да е, младе. Извън играта. Бебе! Как ти се отскупна от душичката? Ами, притежавам всичко вече, почти аз. Ме ви да, да натисна бутон. 6. Кой е това? Гара. А не. Какво е? Пей? Натискам пей? Нямаш друга опция, освен да даде имаш ли пак? Roll the dice! Между другото, забравя да кажа, че бисквитата е партинова. Партинова. Jesus Christ.
Да, обаче не се натъртва на протеини и е вкусно. Въобще не можеш да разбереш, че има протеини. Да, което е лошо, защото едем много. Go to jail? Да, айде! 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 Аз трябва да оправя нещата, докато си в затвора. Шест. Какво ще оправя? Мамка ми. Много ще оправя. Директно при тебе. Благодаря. Аз тъй като видам, ние нищо няма да направим никакви сето, да? И ще си изпрачим при тебе. Хайде, почва се. Дай ми Джонито. Гледам кой какво има. Let's play. Така, време за игра. 8. Let's do this. Go. What's the color? Orange. What's orange? The orange. Как е портокал на английски? Well, it's orange, the orange. You're very smart. I'm an English woman. Three. Very bad. My dear baby. Wait, why are you not going to do this? Serbia is the same as the same. You're not going to do this. Yeah. Там ти синото. Ти ми даваш червеното и две ти гари. Ти добре ли си? Дай ми джойстика. Защо? Бебе, не мога ти дам, че ще си направиш цял сет, че аз какво получавам? Ти получаваш сет? Моля ти, дай ми джойстика. Ще получиш сет, бе? Дай, не искам още да правим схеми. Ще изчакаш след два търна, пак ще го бъдам. Защо няма да чакам? Трябва да си чедеш. Стана ми много тежко. Не ме говори на въпрос. Какъв ти е въпрос? Ще я реш ли? Да, но искам си починам. Home, sweet home. Have you thought about upgrading? Яко? Яко? Да, но тя да ти оттъши мъката с 24 долара в портмонето. И ти ще има. Оттъши тя? Да. Пак съм стала без пари. Е, добре. От тук нататък е само брат за мен. Брат? Да. Вече е New Year, New Me. Да. Нека брата да започне. Какво е това? 7. Какво е това? Ай, сериозно. That's a yes! Имаме си сет, хора. Добре дошли на първия образуван сет в днешната игра. Който не знае, като образуваш сет, вече можеш да строиш къщи, след като сложиш по три къщи на всеки блок. Можеш да строиш по един хотел на всеки блок. И така той като стъпи на нашия блок, плаща такива суми, каквито той дори не може да си представи в ума, защото той ги няма. И той така ще фалира и ние печелим. Ами аз да си купя една къщичка. Първата къщичка. Доста умно, точно там да купиш. Първата къщичка. Всичко е измислено. 7. Хайде на въпросите. Какъв е днешния въпрос? Разбира се, че ще е глоб. Нали имаше брат? Какво се случи с брат? Това е след тази глоба.
Окей. От друг нататък почва твоя обрат. Да. Само нагоре. Айде. Айде. Кво е това? Пак се. Къде? Айде, стоп. Това е такса за лукса, където притежаваш толкова луксозни неща. Това е мое. Имам предложение за теб. Казахме два търна и ще го говорим. Слушам. Минеха двата търна. Един мина. Два мина. Давам ти жълтото. Кафявото. Най-важното. Боже, задръж си го това. И оранжевото. А ти ще ми дадеш едно червено само. Къде ми е логиката, човек? Получаваш три различни цвята и ще получиш втори от жълтото. Моята дама е нагара. Ще помислиш, ти кажа. Наистина в момента не мога да взема такова модно решение. Миш, имаме еднакви пари. А, да. Една и се. Ти какво мислиш ли, че като вземеш червеното вече ще си опаеш живота ли? Не. Perhaps you should manage your portfolio. Каквото си умисля само аз. Каквото ми е на мен, само аз знам какво ми е. Така е. Честит рожден ден на всички милици. Пет! Пет минути. Това бъде човек. Е, ти наистина вече напава. Ето вече може да говорим на друг език. Така ли? Да. Давам ти розовите ми не в червен. Добре. Не. Чиста сделка. Две розови срещу едно червено. Да. Добре. Айде. Ето това. Ако щеш. Точно така, ако аз искам. Ако ти. Аз стоим затвора. Затворника. Не. No. В момента не можеш да правиш никакви сделки, нали? Мога. Ето. Три. Да. No. Аз ти давам две розови. Розови? Мога ли да получа едно от кафяло? Не. Ти го нямаш, какво ми даш? Що ми искаш да получиш нещо? Добре, мога ли да получа тока? Не. Ще ти дам 50. Не, имам 50. Сделка. Ще дам 50, бе, човек. Добре. Ти си го купила за 75. Даже мисля, че го взели за по-ефтино. Добре, за 50. А така, сигурно може. Ма какво ми разглеждаш моите и си търсиш какво да си харесаш? Защо да е червеното? Това е. И 50 ми дай. Ще ги дам 50. Дай едно, 51. Скръм за такава. Съгласна ли си? Да, чисто ли си. Благодаря. Е, виж. Аз съм ти. Благодаря ти. Благодаря много. Чакай, бе. Ха-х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 а. Знай се, че има нещо. Няма ли? Обаче? Какво обаче? Ще стоиш ли? Ти пари нямаш. Купвам. Ти нямаш пари, какво ще купиш? Човека, който няма пари, е този, който каза, че няма пари. Ти имаш за две къщи. Йони. Beats. Excellent. Така продаваш. Е, купих. Не, така го ипотекирал.
Ма и аз му вярвам. Мале, какво... Аре, знаеш ли ще купуваш къщи, бе? Какво доверие имам към човек, който ме мами? Знаеш ли да купуваш къщи, какво стана? Показ, че ми бутикирам. Знаеш ли ще да купуваш къщи, нали много лев имаш, какво стана? С затворници не общувам. Ми аз с губене си не общувам, а пак говори с тя. Има ли още от диспит? Шест. Ще го купиш ли, Ляшо? Аз ще го купя, аз имам повече пари от тебе с диспит. Никакъв проблем нямаш. Така, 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 така. That's how you do business. Мене ме оставиш. Доста, доста гениално. Айде, давай. Айде, да. Айде. $24 ти дори не можеш да ми платиш 24. Айде сега, как се таковаше? Какво се таковаше? Да. Аз съм затворник, не за разбирам. Имала съм жълти. Така. Ау! Умно, много умно. Гайте, много умно. Ело. Всеки си има стратегии, бе. Гледай си в твоята паничка, я. Така. Амака. Моите панички. Всеки да си гледа в купичката. А помниш ли преди 4 реда под кой? Какво ли са? Чува бъде какво ли са? Това е революция. Революция Z. Революция Зарко. Революция Z. Слъщаш ли? Удобавай. 7. Ма как там точно де служи тази къща, бе? И той ми каза. Е много умно, точно там я служи. Браво, Илана, точно там, много умно. Еми да, умно е. Някои хора мислим. Няма да правя някой и така да направя някаква компилация и после направо да... да видиш. Злачо. Айде, че много пари имаш да харчиш. Така, може да следите неговата игра като един перфектен пример как човек буквално фалира и губи. Така че не следете неговия пример, окей? Бъдете от победителите. Айде. Стойка се. Това е че, бебе. Толеран. Да, вижте. Мило измутър. Имам предложение за теб. Айде, паща се, да изцъца пари малко. Ще дам моите две гари. Ще дам моите две гари. И така ще имаш 4 гари. Вау, знаеш, че мразя гари. Мога ти продам моите две гари за 200. Това е моите. Не. Но ще ти дам дълго, ще дадеш 100. Аз ще дам синьото,
Ей, това си ми дето е в ляло. Да. И чу деш дед гър. Даваш ми 100 и си... Ти ми даваш 100. Защото това струва 400. Добре. Хайде. И си е потикирала... Не ме интересува, това ти беше предложението. Добре, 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 второ предложение. Няма да ми дадеш, то ще ми дадеш оранжевото. За кой си е оранжевото? Двете гари и оранжевото срещу синьото. Точно. Добре. What do you want to trade? Ти ще се отметнеш. Ама те са епотекирани! Казарко. Абе, лъжа! Искаш да ме набуташ ли? Мислиш, че го виждаш. Не! Или по-не? Не, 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 не. А, тогава... Ей, така са всички. Отмятат. Казват едно, предлагат, накрая какво? Не. Ами не, защото ти... Нищо не предлагаш. Еми ти не видя ли, че се е бутикирал, то не е лъжа, всеки го вижда. Добре, ще ми дадеш 100 и ще ги взема. Защото аз тази гилот ти бутикирам, човек. 50. 100, последен път. Добре, е 100. Аз имам пари на карача. Горе, гър. Какво рискуваш? Ти беше буквално на фалита. Е, заради тия думи. Аз отказвам. Е, заради тия думи, аз отказвам. Добре. Кое си е решил? Е, сега. Обад. Обрат, ще се слушам от това! Сега ще има обрат, ще видиш. Добре, нека да ти видим обрат. Yes! Yes! Имам две къщи. Пак си на минус! Това най-важно. Дай ми джойстика. Не, не съм слушала. Дай ми джойстика. Не съм слушала. Моя ред си е моя ред. Нека да си имаме умножението. Тук си има правила и всеки си има право да прави каквото си пожелае. Ясни ли сме? Ясни сме. Ето, заповядай, вече твой ред. Благодаря ти. Захо 33 и вот Куб 33, най-големия чорба. Чай да си изпича на малко повече и на малко. Ти как успя да си платиш оня данък въобще? Нали се питваш да платиш ли? Ще се съжалявам. Не, бе, не си напитам. Ето сега, от този ход следва обрат! Най-големият обрат! Ето от сега. Усещам го. Знам. Твое, бепче. За мен ли? Няма нужда. Колко да? Едно. Само да кажа, че ти имаш какво. Знам, Пасиното искаш ли още? Зависи какво предлагаш вече. Да, но ти синото ти ми даваш 2 тигари и ми даваш 300. Не. 200. Не. Тогава ми даваш 100 и ми даваш оранжево. Стига глупости, давай ми джойнистик. То
когато исках да го направим, ти ми отметна. И защо се държиш арогантно? Ти не се държиш арогантно. Не се държа арогантно. Девет. Ай, 11. Колко сигурно каза? Девет? Девет? Мой си. Какви хубави къщи ги слънно там. Аз ще мина покрай тях, знаеш. Последен път ти правя това предложение. След това предложение следва обратка. Давам ти синьото, ти ми даваш жълтото. Даже, да, даваш ми жълтото. И две тигари. И 100. Те се епотекираме. Добре, 50. 50, окей. Welcome to my home. I was waiting for you. If there's demand, there will be an offer. Вижте бе, арогантен. Така, давам ти синьото. Ти ми даваш жълтото и двете гари и 50. Do you understand? Ай, давай, мяташ ме, ясно е. Нищо не ти мятам. Мяташ. Така и 50. Сделката е чиста и ясна. Deal or no deal? Айде, все давай. Я съм се отказал. Вече имаш сет. Аз и преди имах сет. Пак съм аз, Йоан. Так си и Зарка! Зарко Раев, roll dice again. Again. Roll dice again, battle. Roll the dice again. Еее, пак дабъл! Аз като те. При мен има? Не, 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 само ми е при те. А, окей. We good. We good, guys. We good. Пак си ти. Ааа, не може един затвор. Колко ми трябва? Майко, не знам. Ти да, улици ти е любима. Колко? Имаш късмет, че не съм сложила. Вижте. Ще ипотекирам кафе. Това е цели 40. И си оправя живот. Е, от тук почва обрата. От тук започва обрата. Ето, сега сложи началото на големия обрат. Какво искаш да направиш? Ми една къща. Айде сега стига глупости. Къща ще ми слага. Някъде. Няма пари да мине през началото. Аз вярвам на моята. Айде, стига с това обрат. Аз вярвам в това, което мога да постигна и смятам да го постигна. По един или друг начин. Добре. Тя не е колко пари. Ти си чист богаташ. Ми нещо такова. Че си имаш чисто право. Да, да. Горда съм с тебе. И аз съм горда с тебе. Браво. Айде, заповядай. Благодаря ти да си жив и здрав. Благодаря ти. Много благодаря. 6. Оранжево. Леле. Много тук. Много топ. Еми, аукшън. Хайде, давай на последното, те давай на последното и да се приключва. На 10 ли да слагам? Еми, колкото тъй, давай. Смятай там. Сори за странния кът, просто играта да се прави да записва. И сега аз купувам нещо много по-ефективно, колкото това е реално. Да, но това нещо ти не осъзнаваш, че всъщност аз имам другото, което всъщност ти се набутваш всъщност.
момента можеш да имаш сет. Така ли? Аз ти кажа, че има обадата, ти не вярваш. Айде, давай. Така, само да мина от тука и започва сторенето. Седем! Ето, аз ти кажа, глед се. Мисля, че усещам как обадата ти започва. Мале... Купувай, човек, ето. Глед се. Това е началото на един бизнес. Леле, имам втори сет, бе, момиче. Имам втори сет. Вече си интервюптър. Он защо скипнах? Вече си интервюптър. Какво? Ми отстрани Мишан Каплитет. Капли? Мишан Каплитет! Мишан Каплитет! Вече си интервюптър. Оу. Ей, това май... Ей, така... А, не? Ай, гледай. Ай, честито. Thank you. Така. Какъв план, хора? Никъв. Умираш. Какво е? Три. Стига, бе! Плащай, плащай! Имаш ли парички? Айде, плащай! Хора, защо винаги аз отнасям таксите, бе? Еми, ти го кажа, бе. Какво не сме купили, значи само едно жълто и едно синьо. Едно жълто не сме, да. И от цялата игра едно жълто и едно синьо не сме купили. Да. Един голем богатър ще си изкарам. Сега, ако бяхме женени, ще ще да притежаваш всички къщи, дето я спи. Сам си се призвах. Човече, пулса ми нещо. Как изсипа тази бомба тук в Монополи? Това трябваше да е забавно видео. Давай, давай. Те всички ти излязаха от видеото вече. Така чуха такива драми. YouTube, чуха сватбата ми. YouTube views left the chat. Да. Чакай, аз се шокирах, ако не знам какво прави. Ето, добре. Кой е? Аз защо имам 46 долара? Това не е лудата, който исках. Бавно, но слабно. Бавно, но слабно потъвам. Това е шега, няма да потъвам. Не е затворен, това са затворните. Да не види нещо, човек. Аз не съм го видял, аз го чух. Да, да не чуе нещо. Внимавай какви копчета ми натискаш. Аз искам само едно. Ти си затворят, нищо не мога да кажеш. Бебе! Искам по едно! Бит 100. Искаш ли да стоя 4 толкова? Не, не искам. Ако ми цъкнеш нещо такова, ще ти продам. Не ме интересува, ще взема парите. Имам си права и си ги знам. Ти права имаш, бе. Ти си затворя, очевидно ти права не заслужаваш. Благодаря. Можеш по друг начин да си проиграеш карта. Какъв начин? Айде, може да дойде при тебе най-накрая да ти посетя дома. Не. Ти май си ги, а мен си ги. Та игра на това, човек. Банк пейс! Не виждам да дам. 50. Демек, аз получавам. Да. Защо винаги са на мен такси? Човек, това е от първото ни Монополи видео. Айде, айде. От първото ни Монополи видео аз получавам само таксите. Почваме...
should keep you in the game. Няма си няма пари. Congratulations. Явно съм няма. Да повярвай. Да знаеш, че са ми много хубави къщите. Много добре се грижа на моите посетители. Мое. Добре. Очаквам те следващия път. Home sweet home. Have you thought about upgrading? Просто остават още 45 хода да оцелеш. Да оцелеш? Да. 8. Вау, вече по-бързо ги смяташ. Не може аз да вляза в джема ми с тебе. Стига с тия въпроси, бе. Пак ли въпроси? Стига с тия въпроси, бе. Ма днеска наистина ни разцепят въпроси. Стига, бе, човек! Колко още такси ще плащам? Ма на мен ще го платиш, спокойно! Нямам пари толкова, за да го платя, даши! Бабино славно! Стига с тия такси, бе, човек! Стига! Нали знаеш, че... Трябваш да имам обад! Нали знаеш, че на богатите хора такива... Аз не съм богат! Такива малумни неща, като да плати 50 долара, е просто нещо малко. Стана ми жал. Бебе, виж, какви пари правиш, бе? Вау, бе, виж, какво пари. Ай, за въпрос това. Няма да е. Излизаем. Shake the dice and see what the future holds for you. It's your turn. Може да дойдеш, имам и зелени, да знаеш. Само кладувам. Perhaps you should manage your portfolio. Лошо ми. Ай, излизай. Използвай си карта, там излизай. Не искам. Ако беше излязла, сега ще я да помисля. Що? Защото си мега късметликата. Той отзодят. Стига вече, бе. Шест. Стига вече! Няма да загубя. Добре. Просто чакам губата. Е, той доста пъти имаше. Нещо не се задържа. Maybe it's time to manage your portfolio. Заповядай. Всеки път аз плащам таксите, защо? Едно, две, три. Кво става, бе? Е, имаш пари, спокойно. Десна! Бебе, какво да направя? Просто си слаб играч на Монополи. Не ли съм? Ето може да е на твое. Ето твое, сега ще дам пари. 30 няколко. 36 малко ли съм? It's not funny. Вижте и жълтите са твои. Те са и по такива.
Ти нямаш пари да стоиш. Спри вече. Спри. Бебе, парите са си мои. Спри. Защо? За какво ти е? It's your turn. Хайде, нека обратно започне. Ето, давай, имаш 200 вече. Малко повече ги служи. Ей, да бях служила 100, щях да взема. Нищо. Аз съм. А, добре. Айде, има и следващи розови. Ей. Много сега. Много сега. Еми, човек като бие и се въодушевява за това. Това е мое. Това е пикиран. Слагаш къща! Да! Слагаш къща! Да, аз съм Олен. Човек! Ти наистина... Yes! И пъти край. Айде! Айде! Колко трябва пътя? 100. Майка ще... Майка ще... Айде! Най-близкото ги ти е, тя съм ги потикала. Е, виж, предвижи се малко по-близко до моите. Е, на твоя съм. Той е потикирано, бе, бебче. Ех, значи, сега, ако не беше и потикирано, щях. Направо! Нищо, нищо. Айде, заповядай. Доспадайте си. Да. И така е като губича. Питам се да се успокоя. А, моята гаричка. Гари. Да, аз не знам. Сега не мисля, че думата Гари, като множествено число на Гара, е името на Гари. Кой е Гари? Гари! Кой? Нашия Гари! Кой е твой? И нали всичко си кръщаваме Гари? А, да. Имаме цветя Гари, имаме касички Гари. Да. Много Гарита. Мисля, че имахме нещо така Гари. Гари, ката Гари! Може да си кръстим кучето Гари. В името на Гари, аз в момента обявявам, че обръщам. Ай, стига вече, бе! Искаш да... Мишън финиш! Какъв мишън финиш? А ти искаш да направиш обрат сега, нали? Нищо, бе, вече. Дай ми Джони стик. Стига да е спокойно. Ще ми направиш последния масаж. Не, наистина това беше вече брутална победа. Да, да, още не знам победа. Добре, айде, разкажи ми нещо по-разтоварващо. О, такова да не мислиш толкова много за задъл. Хайде, разкажи ми нещо.
дет говориш вече от една минута. Така, няма да е практическо. Не, забавно. То човек като е победител. Е, такова се превъзбужда. Ма това не е ли твое? Да. И защо не ти плащам най-? Пак на този въпрос. Хора, колко пъти стъпих на този въпрос? Имам чув, че нарочно изманипулирах така и така. Мислиш ли? Да. Всеки път да плащам нещо аз. Ето, това е късмет. Е, късмет си, няма да плащаш 50. Ти са ти го. Аз въобще на ралия се притеснявам, че ще ти плащам някакъв найем. Между другото, чакай само да видя къде ще. You do not have enough money to buy this property. Благодаря, поне едно нещо. Поне едно нещо. Благодаря ти, дай ми го. Дай ми го. Ти нямаше дори за първоначалната вноска 10, дай ми. Ох. Как така? Айде, сега прости обратно. Дойде! Дойде обратно! Айде! Айде, щом почна да говориш, значи нещата са само напред и нагоре. Айде. Чай да продам. Идваме в зоната. И точно! Someone already owns this property. Time to pay the rent. Точно там нямам къща. Аз ще се изям от яд. Нищо. Здраве да е. Искаш ли да ти продам оранжевото? Не. Що? Не ми трябва. Аз нямам пари да ти плати. Не бе, може да ипотекираш розови, а червени или какво е това? Да, червени? Ай, не съм идиот. Така. Благодаря ти. 90. Има ли някакъв шанс, конечно? Няма, няма. Това 82 какво е? А, да го освободя. Да. Нямам толкова. Ай, вече. Стига с този обрат. Ето има някакво развитие. Не се отказвайте, никога не се отказвайте. Въпреки всичко да е също вас, няма да се отказвате. Но това не е ли твое? Нищо, че е потекирано, не се отказвайте. Никога. Ти си пак. Когато виждате, че вашия опонент е силен, пак не се отказвате. Защото в крайна сметка... Той ще победи. Не. Вие все още имате това шанс. Това не е ли твое? Да, и потекирано е! Вие все още имате шанс. Мое ли е? Чакай да си обръхна с тебе. Добре, така. Ае! Обратно започвам. Почваме да строим къщи, хотели, басейни, джакузита. Дай му жега. Давай, ти си. Що му чувствам, че ми се повярваш? Нямам. Какво нямаш? Нямаш такова чувство. Не, не ти се подигравам, мама. Виж се, ти като не видя, оплачваш. Изчакай малко, ти имаш такова да ми плащаш найми. Успокой топката. Ела ти и това зарко. Това зарко? Зарко. Злато. Е, не. Човек, ти наистина, това е прекалено вече!
Една глоба плати само! Всичките пъти, дето ти е като това въпрос, само плащам глоби! Ти нещо си хакнала играта, бе. Не знам какво, нищо. Стига, купола! Стига! Вместо тебе, ау, извинявай. Ние няма да го платя това. Това не беше море. Извинявай. Сега искам рефанд. Сори. Искам рефанд. Половината ще платиш. Извинявай. Не, наистина извинявай, защото аз не зацепих, че мислих, че пак е моя ред. Не, му стои 50. Ти нямам стои 50. Нямам това. Сега трябва да си махна от моите. Биби! После ще ми върнеш всичко. Не всичко, половината. Ще е шанса да стъпиш там е много голям. Ако не го бяхам ти знал. Така е. Ти извинове ли правиш така? Не. Това е отвратително. Извинявай, наистина извинявай. Ипотекирай всичко. Ако искаш да ти сни банкот. Казах, че не се отказвам. Добре. Видиш, събра парите. Искам си 150 лева. Добре, сега ще правя 150. Mission finished. Човек, всички мисли ги давам като буквално фалирам вече. Какво означава generous? Ще да. Много си ще да, бебе! Чичо скруч сега си прехвърля на 150. Абе, ти за някакви 10 в началото на играта си таковаше. Да, така е. Хвата човека. Свали го този крак. Да видиш, че аз съм човек. Кой си човек? Половината ми даде! Трябваше всичките ми ги дадеш. Как ще да... Давай, Мита. Къде ли ти идва пак? Какво направи? Какво ти искам? Как ми набута човек? Аз се опитвам тук да мотивирам хората, това всичко направя. Цялата игра, аз плащам таксите, аз плащам се на тебе. Човек като си изкарва жертва... Не съм жертва, просто говоря факт. И цяла игра се опитвам да обърна. Да направиш обрат. Да. Революция Z. Не, това е базик, човек. Това е базик вече, човек. Това е базик. Колко такси още ще платя, бе? Еми, момент си, ходиш на училище. Радвай се. Това е фи. Това е такса. Че ходиш на училище? Да. И момент си. В училище ли те научиха за тая стратегия? Това е... Те, аз вече се разболявам. Миле, ми. Всичко е по-такивам. Миле, ти не остана с... Шшш.
ти от толкова ипотекиране мислих, че ще можеш една къщичка да си купиш. Наистина. Колко още ви даваш на играта? Колко време още да играем? 10 минути. 10 минути? Защото за тия 10 минути... Ще направиш обрат. Той сам ще се направи обрат. Усещам го, бебе! Зарам, че го усещаш. Да! Виж, може да е твое. Може да. Колко ще ми платиш? Два ли е или един? Сигурно играта ще ти каже, не, не, безплатно, минаваме. Най-накрая за ти платя. Дори ти го казва! Дори ти го казва! Аз ще се разрева вече! Благодаря ти. Вижте я, бе! Вижте каква вила имаме! Виж ми басейна! Чакай, чакай! Не го! Исках да покажа дървесината, бе! Какви хубави! Гледай, тя колата ми гръмна, човек! Тя мила! Колата вече сгъна, вече не иска нищо общо! Ти как имаш пари за бензин въобще? Нямам! За газ! Нямам! Имаш късмет, че не съм сложила къщичка. Е, така е, да е, там те просто... Колата ми гръмна. Плащам на всеки рунд такси. Имам някакви гари, които прашасват и са супер вмирсени. Ето, гледай, аз сега ще плащам. Кво ще плащаш, бе? 9 долара нямаш просто? А, да. Ще се отдуша с тази разбор, не се чувствам. Нямам ли какво да ипотекирам? Това е много, много напечено, защото аз вярвам, че може да има обрат. От кога вече? Един час ми говориш за обрат. Човек, ще видиш. Ще си изядеш думите, разбираш ли? Не, на въпрос. Виж как ме подминам аз. Гледай сега. Колко мислиш, че е таксата? 100 или 200? Няма да е такса, ще спечелиш. Права. Моля, бе. Искам... Така тая гърната карта. Нали? Да. Колко къщи имаш? Две мислиш. Ама трябваше това да е на тебе, не на мене. Айде плащай. И аз пак плащам. Хора, колко, моля ви някой просто да пресметне колко такси платиш. Моля някой да пресметне колко такси платиш, защото вече ще побесне. Вижте сега се, видя с пари, имаш 280 долара. Искаш ли да върнем видеото и да видим колко такси си платил? Не, моля тези от вас, които гледат играта, да ми напишат, защото просто искам... искам... Да струшат дисплея. А, злато. Не, аз тръгвам. Не, няма да играя. Не. Ама аз трябва ги взема тия пари. Те ми ги дават. Аз какво мога да направя? Какво се зарови в хладилника пак? Трябва да хапам нещо. Ще направя един протеин. Тай, мали. Congratulations! Мразя тази игра. Ето готово съм.
ще набие. Добре, дай да си говорим тогава за нещо друго, да се разсееш от загубата. Дай, кът митничар, дай! Ти пък кога си виждал митничари? Митничар. Снеш какво прави митничар? Не. Именно, тогава не дей да снеш много. Не проверяват ли паспорт? Това е човека, който ще ми бие. Не мога да позволя. Айде. Виж, че се прозявам вече. Ипотекирай по-бързо. Нямаш пари за къща. Съм се, че имам пари за нещо. Играта стана интересна. Трябва да ти платя наем твое. Пак съм аз. Дабао! Чухте ли, хора? Има дабао! И тук това стига трябва да ти бъде. Стига ли, човек? Защо всеки път е така, бе? Трето дабао. И влизам в затвора. Не. Аз бих искал да вляза вече в затвора. Твой ред. Може ли да вършиш така, да? Ти не си ли ги ипотекирал? Не. Ти винаги обаче на всеки една, на всяка една игра разчиташ на тия гари. Да, защото гарите са моето спасение. Не знам какво ще донесе тата. И пак къщата, дето нямам точно, дето нямам къща. Пак къщата, дето нямам точно, дето нямам къща. Хайде, българа. Леле. Това е българска наука. Я продължи на английски. Продължи на английски. Look at you. What the look you have. You're a very, very, very luck man. You're a lucky man. Само да няма си. Не. Calm down. Not a blue one. Not a blue one. It's time to play. Number two. Блеща! Сега ще получи копирайт. Home, sweet home. Have you thought about upgrading? Спри. Какво? Какво да спа? Да строя? Нищо вече се обърка. Той не знае какво се случва. Let's roll the dice. Sometimes bad things happen. Smart investors never give up. Мисля, че ако ипотекираш всичките ти безмислени гари, ще стане. Наистина не знам защо вярваш толкова в тия гари. Те никога не са ти помагали. Ето го да. Благодаря. Your turn starts now. Roll the dice. Това мисля, че е най-гадната игра, която съм играла някога. Не се шугам. Защото си изгубил тренинг. Не, защото ти си мега късметлив.
Не мисля, че е за късмет, мисля, че е за добра стратегия. Каква стратегия имаш и ти, бе? Какво се случва? Excellent. Имах си стратегия, между другото, да. Well done. Това е нереално. Това е просто... Сложих къщички. Your time is coming. Така. Просто да подменем всичко. You must pay this player. Казах, че ги сложах тия къщи, дори няма да ги стигнеш. Зелените. 9700. 7700. Ми почвай, не се отказвай, нали да сега мотивираше хората. Айде с горно, гордо вдигната брадичка и потехирай всичко. Чуй. Ще стана, мисля, че ще успееш. Не се пречи ти, каза мене. Не бе, наистина. That should keep you in the game. Още малко. That should buy you some time. Събра ги, виж. Все още си в играта. Your turn starts now. Кажи нещо, да виж каква днешина е. Еее, най-накрая стъпих на твое. Ей, човек, спри! Добре. Спри! Ама това не е шега, до сега не бях стъпвала на черта. Да! Стига, бебе, до край се играе. Какво имаш ти още? Кажи, кое, че не виждам до там, кое не ти е... Кое ти е действащо? Нищо. Само моите 14 долара, които пак е нещо. Ма виж колко ми е красив дома обаче. 390. Какво може да ипотекираш? Кой победителя? Ти банкрутна! Player to the winner! Шапката the winner, казах ми хора. Следвайте моята стратегия. Бебе? Може ли да взема телефона за селфито? Какво селфи? Камерата. За какво ти? Да покажа истинския победител. Мисля, че хората те виждат това. Не, не, не. Чакай. Чакайте да ми покажа сега всичко. Идва в моите ръце. Ето го. Как си, бебе? Знам. Не. Спокойно. Какво е спокойно? Аз плащах само такси, човек. Следващия път няма да бъде така. Как ще бъде? Я ми обясни как ще бъде. Следващия път аз ще имам такси, сигурно. И може този... Не мисля, че ти си плащала една такса. Платих поне една. Спокойно.
Ако ви харесва видеото, харесайте видеото. Харесайте видеото, защото беше много добра игра и ако искате реванш, ти искаш ли реванш? Не. Добре. Защото е нечестно. Ако искате реванш, оставете коментар долу. Аз съм готова отново да изиграем тази игра. Май ми мислиш, че ще кажеш да спечеля тази игра. Не, да нищо не е ясно. Не, сега... не, аз не съм казвала, че е ясно. Този път наистина имах повече късмет. Ако не сте гледали първото видео на Монополе, или второто видео на Монополе, което е на PlayStation, отидете и го гледайте, абсолютно същата ситуация беше като тази. Но ти официално наистина спечели сама. Не. Добре. Харесайте видеото. Напишете, че искате реванш. Чао.